е единствената от луните му с достатъчна маса и гравитация, за да се сформира в сфера. Останалите луни са с неправилна форма. Тритон се движи по орбита, обратна на посоката на въртене на Нептун, единствената голяма луна в Слънчевата система с ретроградна орбита. Обектите, намиращи се отвъд Нептун, се наричат транснептунови обекти. Те включват планетата Джудже, Плутон, която доскоро се смяташе за деветата планета, комети, космически прах и метеороиди, всички неразделни елементи на Вселената. Освен вече споменатия астероиден пояс, разположен между орбитите на Марс и Юпитер, съществува и друг пояс от малки тела, наречен пояс на Кайпер. Той е разположен отвъд орбитата на Нептун. 20 пъти по-широк е от вътрешните астероидни пръстени и стотици пъти по-масивен. Телата в него са много по-големи по размер и се състоят предимно от лед на различни газове. Въпреки че поясът на Кайпер се смята за най-крайната част на Слънчевата система, хипотетично там има сфера от обекти, разположени много по-далеч от Слънцето. Нейната външна граница е максималното разстояние, на което гравитацията на Слънцето може да въведе обекти в орбита около него. Тази сфера се нарича облак на Оорт. Смята се, че кометите с дълъг орбитален период, които понякога могат да се видят от Земята, произхождат от тази отдалечена сфера. Съществуват някои косвени